Този workshop на туроператорите ще бъдат поканени и водещи украински туроператорски фирми. Само като информация мога да ви кажа, че 250 000 туристи посещават от Украина България. На този workshop е важно всички общини, които имат културно наследство, които са разработили проекти по регионално развитие за анимация в туризма, да представят своите нови продукти, тъй като рекламата и популяризирането на тези туристически продукти в момента е на доста заден план. И това не беше днес и срещата на годишната на всички кметове от общините, които бяха с Асоциацията на туроператорите и с заместник министър Иво Маринов. Мисля, че партньорството между двете общини е било някъде до 2009 година. То е започнало от 1962 година и в момента имаме също така контакти с Полтавска област и Полтавска община. Има представител на дирекция от община Полтава, която е тук с много така интересни идеи, които за бъдеще с негово превъзходителство господин Микола Балтажи смятаме да ни помогне и да ги осъществим. На среща с губернатора, с областния управител, че той направи един от най-красивите градове в Балканите. Искам, ползвайки случая, господин Кмет, да ви пожелая успех. Знам, че града е номиниран, нали, за кандидатство за европейска столица. Дано това да стане реалност и той естествено го заслужава. Много ми приятно, че на господин кмета му хареса нашия скромният щанд, подготовен специално за културното изложение. Вчера ние го посетиме заедно с заместник министра на икономиката, енергетиката и туризма. Опитахме се да демонстрираме на българските граждани туристическите дестинации в Украина, а те са много интересни. И Евро 2012, миналото футболно първенство, 4 украински градове, знаете, приеха повече от 1 000 000 чуждестранни туристи. Но и други градове и региони на Украина са много интересни. Както, например, Одеса, Крим, Лвив в Западна Украина и така нататък. Много съм задоволен, че ние разменихме мнение и относно развитието на побратимените връзки с Полтава. Искаме заедно да ги реновираме. Нека да започнат не отново, но нека да им се даде ново начало, защото смятаме, че в регионите са концентрирани огромни ресурси и потенциал.